Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате Slasher, а именно казано по-скоро PedoBR. За хората, които не знаят какъв е този геймод, има човек, който с оръжие и преследва другите, които пък се крият. И преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още GTA 5 Online, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Започваме! Елате да ви схрускам. Има ли Ето е първата жертва. Някой влезе насам. Видяхте? Няма да си измъкнеш. Така. Нека излезем навън и да се качим нагоре. Колко мразя да вали дъжд. Не. Тук дали има някой? Трябва хубаво да се огледам. Така. Чисто е. Чисто е. Гъса фенера. И идвам насам. Няма никой. Така. Ей, там имаше някой. Ето го! Ето го! Кой е това? Качаров. Така. Мъртъв е. Да се кача горе. Има ли някой на покрива? Няма. Слизам отсам. Проверяваме тук. Я, кой се крие тука? Чакай. Удри! Батъл рода. Насам е чисто и остана май само машиното. О-хо-хо-хо-хо! Ей, там някой тръгна да бяга. Бързо. Стой. Идвам след теб. Проблема е, че сега той може да се е скрил навсякъде. Може дори да е влязал в банята. Не, чисто е. Темит. О, използвате моето място, така ли? Ах ти, монстъре! Тук аз се крия, бе. Няма да ми вземаш мястото. Само мое. Банята е чисто. Тук ми се стори, че видях някой. Не. Няма. Добре, двама човека. Отивам към машиното и се надявам там да открия някой. Ако не, ще си остана и ще се крия. Да видим. Някой да не ме тролне само и да се качи нагоре през това време. Не знам. Има 30 секунди между другото. Трябва да съм бърз. Не трябва много да отделям време на детайлите, защото... Ще ми се измъкнат 25 секунди. Интересно, кои са двамата, коцака и крадеца. Оле-ле. Няма никой в машиното или поне не видях. Много лошо. Момчета сладки, къде сте? Никаква идея. Нека си изгася фенера. Сега ще ги чакам тук. Или по-скоро не. Ето! Той гледаше стрима и дори не погледна към мен. Не! Добре! Коцака е мъртъв. Остана крадеца. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Чакайте, че се паникьосах. На малко кръв съм, което е лошо. А крадеца е добър стрелец. Оле-ле. Трябва да бъда много внимателен. Да презаредим. Всъщност тук съм на добро място. Не знам обаче откъде може да ми дойде. Крадло! Къде си, гаден крадло? Така! Мъртъв си! Втори рунд! Идвам да ви изпапкам. Така. Мръсна газ насам. Я да видим, охо, вече си харесах. Ето този приятел. Съжалявам, но няма да... спънах се в тебе! Може да избягаш! Защо не се опита? Уоу! Окей, това за първи път ми се случва. Влизаме насам. Има ли някой тук? В банята, може би? Не. Така, тогава ще проверя другите стаи. Лека по лека, докато... Не започна да ги откривам. Няма никой тук.
И тук няма. Чисто. Почти всички стаи проверих. Я да видиме. Така. Голямата баня. Отново няма никой. Кофти. Леле. Лошо. Само един човек съм убил. Има още доста. Цели шестима. Така. Качваме се на вторият етаж. Абе, ето тук по принцип. Така, Battle World-а. Едва ми я видях между другото. Много добре се сливаше с обстановката, като някакъв хамелеон беше. Продължаваме напред. Има 4, които още не съм убил. Така. Тук няма никой. Качвам се нагоре. Я да видим насам. Понякога тук се крият. Няма никой. Така и тук няма. Охо! Явката. Кабинката е чиста. Има ли някой отгоре? Изглежда, че не. Ами тогава ще тръгна към машинното. Монстърът ми казва, че ме е минал. Изобщо не ме е минал, според мен се крие долу. Това гадно изчадя малко. Да изгасим фенера. Защото така виждат, че идвам. Няма никой. Ха. Добре. Интересно. Няма никой в машинното. Абе, къде се крият тези хора, бе? Защо аз не ги откривам? 16 секунди. Оу, някой светна отгоре. Разбрах ви къде сте. Но е твърде късно. Ей, сега вече може да умра. Сам съм срещу трима. Не! Не, бе, не, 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 не! Оооо, това приятел откъде скочи? Леле, той скочи от покрива! Мале, това са ако е монстър или крадеца, ще падна да се смея. Кой ме стреля, кой ме стреля, кой ме стреля, къде е той? Той е вътре, той е вътре, аз съм при него! При дявола съм! Бягай! Не, не, остави ме! Качвай, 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 качвай се, бързо, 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 бързо! Ще успея ли да се измъкна? Мале, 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 мале! Въй! Оцелях! Не мога да повярвам! Тука се спекох много яко. Кой това бе? Не знам кой беше, обаче мръсна газ. Мале! Чувам го! Ето го! Нагоре! Нагоре! Бързо, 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 бързо! Ще се кача нагоре този път. Я да видя. Ще дойде ли след мен? Идва! Идва, идва, идва! Бягай, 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 бягай! Имам една минута. 3, 2, 1. Нашрете. Охо! Тук сме трима. Бъй! Ще го направим на мармалад. Той е някъде тук. Къде си бе? Откъде ги уби? Ето го! А! Всъщност той умря току-що. Раунд винър, браво! Горе сме! А, бях ти гад малка! Ето го! Бягай! Бягай! Ах, остават 50 секунди. Паре, какво направи бе? Леле. Чакайте, бързо в машинното. Остава малко време. Трябва да оцелем до края. Слашър идва. Бягай! Бягай! Не ни видя! Добре,
Ах, пропуск. Не, уби ме! Тък му щях да го думна. Мале, как мразя това скачане в GTA. Вторият рунд ми изигра наистина много сериозна шегичка, но няма значение. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!